без патрулът да го дам за действие, Райдър, сър! Нещо се случва на игрите в Adventure Bay. Медалите са изчезнали. Звучи ми като голяма загадка. Мисията ни изисква детективски умения. И отборът на кученцата Топ полицай ще се води от нашия експерт, Чейз. Разбрано. Без патрул, поема контрол. О, Райдър, трябва да намериш медалите. Роки, сканирай наоколо за следи. Дадено. Няма абсолютно никакви следи. Имаш ли успех, Маршал? Няколко листенца до мястото на медалите. Забелязах нещо. Мисля, че трябва да дойдеш. Погледни на мястото на медалите. Котешка козина. Но в пясъка няма котешки следи. Защото са използвали нещо за прелитане във въздуха и така са откъснали листата. Но как ще заловим летящи котета, бандити? Имам план. Донесете ми медалите. При името на Лапо закона. Върнете тези медали. Няма. Всичките са мои. Мои, мои, мои. Помощ! Да спасим кмет Хъмдингър. Скай, следвай кмета. Разбрано. Май се е насочил към кактусовия каньон. Мрежа. Идеално. Сега ми върнете медалите. Съжалявам, кмете, отиват където им е мястото. Благодаря ви от сърце, Чейз и Пес Патрул. Беше удоволствие. Ако медали изчезнат без следа, извикайте ни на мига. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.